И какво са хора, съм Лелеплей и днеска ще снимаме томбулката в Ender PvP. Сервера го пуснаха отново и вече, в смисъл, доста е променено. Тотално. Така. И томбулката, мисля, че е доста голяма. Мисля, че е мега томбулка, така че сервера сме най-развитите ние, общо взето. В смисъл, ние направихме първо хейтските, смисъл и после ги давахме и така нататък, това няма никакво значение. И тя е от цял чест Pro 4 Breaking 3. Така, ето мечове, тук мечовете, опа, Ender Chest, опа. Тук той трябваше да е като за края, ама няма нищо. Ей, сега не мога да си намеря. Да, това е и плюс Ender Chest ми, което е фул с Sharpness 5, Smite 5 и тези глупости. Фул ахета и плюс един чест хейтски, стенички и спитки, които са ето тук, къде. Ето къде. Също са долу. Ето този чест. Двойки са всичките. Опа. Е този чест. Опа, е този чест питки. Плюс къде останаха PV6. Плюс един стак монстър шпаунери и два стак Ender PvP килове. И 32 бедрок. Направо един стак бедрок. Ще тегля при 150 до горе, да, 150. И мисля да направя една томука в една года, тъй като почти събрах там глупостей. Да. За да се запишете, пишете запис. Вашето име. Вашия скайп. Тегля го при 150. Суп. Текчър пака го дам при 15 лайка. И така. Това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате и чао!